Аз съм председател на ТК на партията по техническия прогрес. И трябва да кажа, че ние сме на първо място в света на отчисления от националния доход по развитие на науката. Над 4 на 100. Един допуснат брак, беда за целия колектив. Другари и другарки. Моята задача се състоеше в юлската концепция на еврейския пленум, Националната партийна конференция и аз повече ангажименти нямам по преустройството. Тази година се говори за преустройството, а никой не може да обясни какво е това преустройство. Ако не беше това преустройство, ние нямаше да се опознаеме и да се разделиме на либерали и консерватори. Всяко яйце над плана тухва в строителството на социализма. Дружбата между хората ражда криле на същите, другари и другарки. Другари, ние решаваме да почакаме, да видиме и накрая, ако трябва, ще се преустройваме. Нека така да погледаме, да видиме така. Ще се повишиме, да мине тая буря, а след това ще видим какво ще правим. Ако не мине бурята, накрая ще се преустройваме. Цехът за бързи услуги е дело на партията. Един допуснат брак, беда за целия колектив. Другари и другарки. Кой е главният ключ? Бих казал супер ключа на нашето развитие напред. Това е съвременната научно-техническа революция. Ето в това, че се състои ключ, супер ключ. Ще го разберем ли ние този ключ, супер ключ? Не подценяваме. Още повече, че аз съм от този връх. Дума не става, че ще отречем върха, другари и другарки. Здрав дух, здраво комунистическо тело. Социализъма излезе на световната сцена като недоносче. Но това недоносче трябва да стане голем юнак. И то ще стане юнак. Да живее световната социалистическа система. Решаващ фактор за развитието на човешкото общество. Да научим човека да бъде щастлив е невъзможно. Но да го възпитаваме така, че да бъде щастлив е възможно. Макар и да строим социализма с подръчни средства, другари и другарки. Другари, ама как ще кажете, бе, другари Живков, абе всичко това хубаво, ама кой ще ни даде властта на нас, бе, кой? Народната милиция, бъдещото сърце на партията, би казал аз. И милицията принадлежи на народа, и народа принадлежи на милицията. Аз това не съм го съгласувал с вашето ръководство, но то няма нищо против. Нали така, другари и другари? Ще се увеличи с не по-малко 70 на 100 в сравнение с предходната година.